Здравейте, приятели! Аз съм Мария Димитрова. Добре дошли на канала ми. В видео ще си говорим на една много интересна тема – бригадите в САЩ. За тези, които те първо ще заминават май месец, се надявам това видео да бъде доста полезно. Ако това видео ви хареса, не забравяйте да се абонирате за канала ми, за да знам аз да имам обратна връзка и да продължавам да качвам още видеа. Бригадите в САЩ е една тема, за която мога да говоря реално до утре. Затова ще се опитам да бъда максимално кратка, за да не бъде отекчително това видео. Ще споделя с вас как е преминало визовото ми интервю, ще споделя с вас къде съм работила, какво съм работила, също така разни препоръки, неща, които на мен са ми се случили. Някои от тези съвети ще ви бъдат казани от агенцията, с която ще пътувате. Ще ви разкажа и за екскурзиите, които си направихме след това. В САЩ аз бях 2 лета подред, лятото на 2014 и 2015 след 3 и 4 курс. За мен САЩ има едно особено значение, защото там се запознахме с Димитър, въпреки че той е от Стара Загора, аз съм родом от Раднево, но съм учила в Стара Загора. Трябваше да отидем на края на света, за да се срещнем и ето днес имаме детенце. Спомням си, първоначално аз се страхувах да замина, една година го отложих. Мислех си как ще замина толкова надалеч от родителите ми за 4 месеца в абсолютно непозната страна, при непознати хора и така. Но впоследствие размислих, защото в крайна сметка студентската бригада е един от най-лесните начини да заминете и да видите тази страна, да обиколите дестинации, които са всеизвестни. Лично мое мнение, за мен няма смисъл да отидеш само да работиш. Имей срам и да кажа, че съм била там и съм чистила тоалетни мизерии, защото това, че след това имах възможността да посетя градове като Ню Йорк и Чикаго, за мен абсолютно си заслужаваш. Мястото, на което аз работих, беше един летен курорт, Путин Бей се казва, в щата Охайо, намира се на остров Саут Бас и предимно там се организират момински и ергенски партията, с това беше известен. Общо взето там постоянно тече купона. Най-близкият известен и голям град до този остров е Чикаго. Като по оферта, която агенцията ми намери, агенцията с която пътувах също трябва да кажа е Cool Travel, Стара Загора. Та по работна оферта заминах да работя като housekeeper. Това ми беше първата работа, като на място и двете лета си намерих втора работа. Първата ми работа беше основно до към 4 часа. Аз държах да правя овертайм. За щастие хотела, в който работих, Commodore Resort, разполагаше и с басейн, с ресторант, с дискотека. Та когато имаше работа, са ми пръскали навсякъде и съм работила общо взето по всички тези места, за да успявам да си правя овертайм часове, защото те се плащат една идея по-високо. Втората година вече живях с приятеля си, за разлика от първата, която живях с приятелката си, с която заминах. А втората година си живях с Димитър и работих на първа работа отново като housekeeper, както споменах. Но втората ми работа беше покрай него като коктейл сървър. Той беше барман в това заведение, аз бях коктейл сървър, така имахме възможност да прекарваме повече време заедно. И бара, в който работих, беше Beer Barrel Saloon и той, между другото, е в книгата за рекордите за Гинес, за най-дългия бар в света. И беше доста интересно. Там се сервираха, за мое щастие, само напитки. Т.е. аз не съм сервирала храна. Всеки ден сигурно ще има някоя обърната чиния. Храната беше на самообслужване, което го правеше една идея по-лесно. Работата беше с бакшиш, което също е добре, защото в щатите знаете, че е задължително да се оставя бакшиш. Крайна сметка случвало се, нали? Нищо да не ми оставят нито един цент някои клиенти, но ми се е случвало няколко пъти за една бира да ми оставят и 100 долара. Това е въпрос на късмет понякога. Ще спомена съвсем накратко стъпките, които следват една след друга, когато се запишете за бригада в САЩ. Както казах, агенцията, с която аз пътувах, беше Cool Travel. Тя ми урежеше всички документи и съм получила много подкрепа и наистина адекватно съдействие от агенцията. Доволна съм и мога да я препоръчам. Това, което следва, когато се запишеш за бригада, е да си направиш едно CV на английски, с което кандидатстваш за работа пред работодателите, когато си избереш дадена оферта. Работата, която се търси на студентска бригада, общо взето е ниско квалифицирана, затова не ви трябват и някакви кой знае какви умения. Често срещаните обяви са за housekeeper, groundskeeper, в кухня dishwasher, prep cook, понякога за спасители има много често. След като бъдете одобрени за работа, до няколко дни ще получите, нали, отговор след интервюто, следва да се резервира полета. Това също го прави агенцията. Предполагам, че много хора се притесняват,
когато говорим за студентските бригади, за това, че се влагат едни пари в това заминаване, след това, нали, съответно, докато не ти мине визовото интервю, то е почти към края от всички тези неща, които ви предстоят преди заминаването, не сте сигурни дали ще бъдете одобрени, се чудите какво се случва с вашите средства, които вие влагате, за да заминете. За щастие, нали, самите агенции предлагат със страховка, която се плаща в случай, че не бъдете одобрени за визата. Та след като бъдете одобрени за самата работа от работодателя, се насрочва и полета. Тогава също не се дава цялата сума за самия полет, а се плаща един депозит. Докато ви мине визовото интервю и докато стане ясно дали ще заминете на 100% за САЩ. Та визовото интервю, моето беше около март, мисля, че беше март месец и двата пъти беше уреждането на полета, предстои насрочване на дата за визовото интервю. Комплекта от документи, който ви е необходим, също се подготвя от агенцията, тя ще ви окаже съдействие за него, затова няма да се впускам в някакви подробности. Другото, което е много важно след визовото интервю, на което ще отделя специална част, е сега след малко в видеото, с това може да останете до края. Минали визовото интервю, в крайна сметка вече сте сигурни, че ще заминете за САЩ и ви предстои едно уникално незабравимо лято. Стига обаче да проверите къде ще отивате. Аз това ще е първата препоръка, която искам да ви споделя. Проверете къде отивате, защото не се знае, има студенти, чувала съм всякакви истории, които асоциират тяхната студентска бригада с думата кошмар. По възможност, когато си изберете дадено място и работа, свържете се с някой, който вече е работил за тези хора и е бил на това място и може преспокойно да ви каже как стоят нещата там, за да сте сигурни, че ще попаднете на свестни хора и работодатели. Можем да... Можем да минем към визовото интервю. Като въпросите, които на мен са ми задали, не мога да гарантирам, че се задават всеки път, защото си индивидуално всяко интервю за него си. Като начало си спомням, че бях супер притеснена през цялото време, преди да започне самото интервю, се чудих, боже ми, ако забравя някоя дума, ако не успея да се изкажа както трябва, да, притеснително си е наистина, но трябва да се опитате да бъдете спокойни. Съвсем случайно попадате на интервюиращия, в смисъл такъв, че те са няколко гишета, всички чакат на една обща опашка и в момента, в който някой от гишетата се освободи, отивате, нали, вие, ако сте наред. Въпросите, които мен ме питаха, както казах, бяха стандартни въпроси. Първият въпрос беше да разкажа нещо за себе си, при което аз поделих малко за семейството ми, къде уча, какво уча, на колко съм години. И след това ме питаха дали знам къде отивам. Това беше, между другото, малко трики въпрос, защото трябваше да съм наясно с работната си оферта. Т.е. дали ще имам хаузинг, дали ще живея с други хора, дали хаузингът ми ще бъде на самото място в хотела или ще бъде в някоя различна къща, дали знам колко ще ми се плаща на час и овъртайм и така нататък. Няма да е лошо да си знаете офертата, защото за тях, ако вие не знаете къде отивате, може би означава, че целта ви е просто да стъпите на територията на САЩ, след това да си намерите нещо и повече да не се завърнете в България. Следващия ми въпрос беше защо искам да отида в САЩ. Това също е много важен въпрос. Грешка номер едно е да кажете, че отивате в САЩ за пари. Идеята на WAT програмата, на Work and Travel програмата, е Cultural Exchange. Затова трябва да наблегнете точно на това нещо, като споделите, че искате да знаете повече за тяхната култура, да пътувате, да научите нови неща, да подобрите езика си. Следващия ми въпрос беше какво ще правя, когато се върна. Отново стандартен въпрос. Трябва да имаш и точно ясен, конкретен отговор. Това, което аз отговорих, беше, че ще се върна тук, трети курс съм, предстои ми още една година в университета, след което ще записвам магистратура, дори казах и конкретна специално. Последният ми въпрос беше какво искам да правя, когато отида там. Леко се препокриваше с въпроса защо отивам. Казах, че искам след като свърши работния сезон да си направя екскурзия и да видя градове като Нью Йорк, Чикаго, Лас Вегас и така нататък. И след което е най-тръпнещия момент, дали ще ми върнат паспорта или не. Ако ми върнат паспорта, значи не сте одобрени и няма да е това лято. Ако задържат паспорта ви, значи ще заминете за САЩ. Второто ми интервю, сега направо ще използвам момента да кажа и за второто интервю. Второто ми интервю също не беше нищо особено. Зададоха ми горе-долу същите въпроси. Питаха ме защо отивам отново, за втори път.
Отговорът ми беше, че първото лято не ми е стигнало времето да обиколя всички градове, които съм искала. Затова този път възнамерявам да посетя и градовете и Майами, и Лос-Анджелес. Пак ме питаха какво ще правя, когато се върна. Отново отговорих същото. Друг важен въпрос, който питат, пропуснах да го спомена и на двете интервюта ме питаха, е дали имам близък роднина там. Това, че имате близки роднини там, като за близки роднини се считат майка, баща, брат, сестра, леле или чичо или вуйчо, това, че имате близък роднина там, не означава на 100%, че няма да ви дадат виза. На едното ми интервю се случи, преди мен имаше момче, те леко се чуваше, нали, какво говорят, имаше момче, което каза, че има чичо в щатите, разпитаха го, след което безпроблемно си му дадоха виза. Бих посъветвала и да не лъжете, ако имате много близки роднини там. До тук с визовото интервю. Сега ще ви споделя някои препоръки и съвети. Поредността не значи, че са най-важни. Започвам от там във връзка с визовото интервю. Отново препоръката, грешка номер едно. Никога не казвайте, че отивате в САЩ за пари. Преди интервюто ви за работа с работодателя. От агенцията ще ви споменат и за това. Желателно е да си смените Skype името и имейла за контакт, ако те са нещо от сорта на Sexy Baby или Sexy Kote. Това звучи несериозно. Не се прибирайте твърде късно. Тоест визата ви може да е до 10 октомври, да кажем. Върнете твърде късно и желаете да отидете втори път, както беше при мен, след трети и след четвърти курс. И видят, че сте се прибрали примерно един месец след като семестър е започнал. За тях това означава, че не държите толкова на университета си, че не държите толкова на нещата, които ви задържат тук в България и евентуално следващото лято вие може да решите да останете и сте потенциален емигрант. Си вземете повече от един адаптор, техните контакти са различни, както предполагам сте запознати вече, но си вземете повече от един, защото може да ви се наложи да използвате повече от един уред едновременно. Примерно зарядното ви за лаптопа, зарядното ви за телефона и сешуара или пресата за коса. Кажете да внимавате какво едете. Там здравословната храна е лукс. Доста по-скъпа е. След първото си лято аз се върнах с 11 кг по-тежка. Заминах 42, върнах се 53. Факт абсолютен, че има и известно задържане за вода, на вода там. Бях една такава надута и бузите ми бяха супер твърди. Но при мен също каза влияние и хормонален проблем, за който аз всъщност осъзнах едва след като се прибрах, че може би това е била причината да бъда с толкова рязко покачване на килограми. Втората година качих само 2 кг, така че постижение, но бях и подготвена с хормоналните проблеми. Посетете лекар, заболекар или ако имате някакъв друг специфичен проблем, бъдете сигурни, че отивате в добро здраве, защото там медицинските услуги са много скъпи. На нас първото лято ни се случи едно от момчетата, имаше проблем с зъб и се наложи по средата на лятото да се върне в България, защото там искаха някаква космическа сума да му правят зъб. Ако ще си взимате лекарства, желателно е да имате рецепта за всяко едно лекарство, което ще носите със себе си. Подгответе се с бельо и дрехи и в ръчния багаж, защото много често се случва да има загубени куфери и когато отидете в САЩ, куфара ви реално да не пристигне, да бъде загубен, докато го намерят, минават някакви 10 дни. Отличен опит, не слагайте нищо много ценно в куфара си, защото на мен на връщане от САЩ ми се случи да ми изгубят куфара и стоях 10 дни в България без този куфар. За щастие лаптопа ми, телефоните и така нататък бяха в ръчния багаж, но пък имах изгубени вещи, когато се върна куфара, защото беше отворен. Подаръците за моите приятелки, които бях взела някакви лосиони на Victoria's Secret, 3 от тях липсваха. От фолирането на куфара при заминаването в България задължително го направете. На летището предлагат тази услуга. Ако искате да избиете средствата, които сте вложили за да заминете, а те не са малко, 3000 лева и отгоре, като държа да уточня, че не се плаща тази сума на един път. Но ако държите да избиете тези разходи, задължително е да си намерите втора работа. По-добре е да бъде с бакшиш, въпреки че ако отидете на място, на което няма изобщо работа и сезона е слаб, няма да успеете да се избиете. Логично е дори и да сте на работа с бакшиш, дори и да разчитате на часовка, защото когато няма хора, няма клиенти, няма и работа. Другата препоръка, която всъщност е от особено значение, е да си направите копие на DS-2019. Това е втория най-важен документ след вашата виза, която ви позволява да стъпите на територията на САЩ. Това е разрешителното ви за работа. Те от агенцията също може би ще ви инструктират, защото нас така ни посъветваха. Хубаво е да си направите копие на DS-а, на паспорта, на офертата за работа
и да си ги пръснете из багажа, да имате едно в ръчния багаж, да имате едно в дамската чанта, едно в куфъра, защото в случай, че не дай се Боже, се губите дамската чанта, снимайте си, скриншотнете си маршрута, по който ще стигнете примерно от Чикаго до острова Путинбей. При нас това беше още един ден път, кажи речи, защото като каснахме в САЩ, трябваше да си пътуваме 1 час с метрото, да стигнем до ЖП гарата, от ЖП гарата да хванем влак, от Сандъцки да си хванем ферибот. Тук има Wi-Fi навсякъде, също и покритието е добро, но там мрежата не е чак толкова добре развита и е възможно, когато стъпите в САЩ, да не можете, ако ви е нали, качен някъде в докс или така, да нямате достъп до този маршрут. Ето, американците харесват хора, които работят, които им се работят, които не ги мързи. Затова, ако наистина работите и не се скатавате или не сте по врътките и по схемите, със сигурност няма да имате проблем там. Те са много дружелюбни и приятелски настроени. Винаги ще имате интервю, не носете никакви стотинки и метални неща в джобовете си. А препоръчително да си ги сложите, да кажем, дамската чанта, за да не пищат. Когато, да кажем, сте одобрени за виза, разберете, че ще заминавате за САЩ. Сдържайте емоциите си, докато напуснете територията на посолството. Не говори добре, ако тръгнете да викате и да кряскате там. Това ще ви го кажат и от агенцията. Всеки месец от вашето пребиваване в САЩ трябва да попълвате една информация в сайта на спонсора, във вашия личен профил и ще имате крайна дата. Затова не пренебрегвайте това, спазвайте си срока и си попълвайте информацията на време. Всички екскурзии и двете лета ние сме си ги организирали сами. Когато си запазвате екскурзиите, гледайте да си правите вътрешните полети или ако пътувате с автобус или влак, така че да не губите от времето си за разглеждане. Примерно да пристигнете рано сутринта, така да имате време да си разгледате целия ден. Проучете също добре кои квартали в Ню Йорк са по-безопасни, за да си запазите хотел в тези квартали и избягвайте, особено нощем, опасните квартали. Хотела, в който ние бяхме, когато бяхме в Ню Йорк, беше в Куинс. Димитър, между другото, той пък е бил супер голям късметлия, те си налели някакъв апартамент, който е бил на пъпа на Таймс Сквер и още ми обясняваше, слизаш от апартамента и си на Таймс Сквер, така че и това може да си уредите. Също искате да си спестите повече средства, е логично наистина си оставите екскурзиите за края на сезона и да се възползвате от бизи сезоните, така да го кажа, юни, юли и до началото на август има наистина много работа, затова имаше хора, които искаха да пътуват още средата на лятото. Препоръчително е просто изчакайте до септември, за да се възползвате от наистина бизи. Затова препоръчително е да изчакате, да кажем, септември да дойде, когато вече няма да има толкова работа. И това е най-подходящото време да си организирате екскурзиите, за да не изпускате от бизи сезона и възможността да си спестите повече средства, които след това да си пръснете спокойно по екскурзиите и да си накупите продукти, които в България ги няма. Аз си купвах някакви неща на BH Cosmetics, на Nike, всичко беше по-евтино и така. Нещо, което със сигурност, да, едно нещо, което също се сещам, но вече всички знаете, които сте пътували със самолет. В САЩ обаче една идея по-строг е контрола. Всичко си вземете в travel size и не носете големи милилитри в ръчния си багаж, защото ще ви ги конфискуват. Също някои хора са много любопитни дали по време на екскурзиите си ще могат да се възползват от това да снимат кола и така да се придвижват по отделните забележителности в големите градове. Там разстоянията са огромни. Да, при нас се случи, ние си наехме кола в Лос-Анджелес без никакъв проблем. Димитър шофираше, с навигация се оправяхме абсолютно. Беше много лесно и не му попречи това, че няма американска шофьорска книжка, ние да си наемем кола. Той си нае кола с българската шофьорска книжка. Друго. Дано да не съм изпуснала нещо. Ако съм, няма никакъв проблем да ми пишете отдолу в коментарите, да ме питате, ако имате някакъв въпрос и аз ще ви отговоря. Ако искате да си спестите повече средства, е логично наистина си оставите екскурзиите за края на сезона и да се възползвате от бизи сезоните, така да го кажа, юни, юли
и до началото на август има наистина много работа. Едно нещо, което също се сещам, но вече всички знаете, които сте пътували с самолет, в САЩ обаче една идея по-строгия контрола. Всичко си вземете в travel size и не носете големи милилитри в ръчния си багаж, защото ще ви ги конфискуват. Някои хора са много любопитни дали по време на екскурзиите си ще могат да се възползват от това да снимат кола и така да се придвижват по отделните забележителности. А при нас се случи, ние си наехме кола в Лос-Анджелес без никакъв проблем. Не му попречи това, че няма американска шофьорска книжка, ние да си наемем кола. Той си нае кола с българската шофьорска книжка. Единственото нещо, сега се сещам да спомена, което на мен ми хареса от престоя ми в САЩ, беше това, че трябваше да ползваме обща пералня. Тук в България, знаете, свикнали сме, всеки си има пералня вкъщи и си я ползва само за неговите дрехи. Там обаче не е така, това ми беше една идея неприятно. Дано да не съм изпуснала нещо, ако съм, няма никакъв проблем да ми пишете отдолу в коментарите, да ме питате, ако имате някакъв въпрос и аз ще ви отговоря. Предполагам, че се интересувате от това дали съм успяла да избия средствата, които съм вложила, за да замина. Да, и двете лета се върнах на плюс. Като съм пръснала 2000 долара, може би малко повече, за екскурзии в края и на двете лета. Малко по-рано във видеото споменах, че двете лета сме си организирали екскурзиите сами. След края на първия сезон, градовете, които посетих, бяха Нью Йорк, Лас Вегас. Като бяхме в Лас Вегас, си бяхме букнали на място екскурзия до Гранд Каньона, след което посетих Чикаго за 5 дни. По време на работния сезон, но това пък беше само за една нощувка, си направихме екскурзия до Ниагарския водопад. За щастие на нашия остров предлагаха организирана екскурзия направо. Той не е много далеч от там, някъде само на 6 часа. Нью Йорк, смея да кажа, че беше доста по-скъпо, защото в Лас Вегас за 5 дни съм пръснала двойно по-малко, не помня точните суми, отколкото пръснах за 3 дни в Нью Йорк. Така че се подгответе, там цените са по-високи. Струва си да се види, Нью Йорк е уникален град и наистина всичко е както по филмите. За да спестим време, да видим колкото се може повече от Нью Йорк за 3 дни, си бяхме и запазили едно автобусче, което също на място си бяхме платили. Мамите обаче има доста измамници по улиците, които ви предлагат екскурзия с тези бушчета. Проверете предварително откъде можете да закупите реални билети. В Лас Вегас там е просто страхотно. На мен също и там много ми хареса. Спомням си, че съм яла бургер, картофки и кафе от Макдоналдс за 2 долара. Хотела, в който бяхме отседнали в Лас Вегас, се казваше Екскалибур. Той прилича на дворец. Много е красив и мога да го препоръчам. Бяхме доволни от престоя си там. Чикаго също много ми хареса. Знаете, че в Чикаго е най-голямата българска общност и там си посетихме български ресторант и едната сутрин закусвахме баници, мекици. Отидохме в българския магазин там, казва се Малинчо. Дори видяхме и Данчо Караджов. Второто лято вече всички екскурзии си ги организирахме с Димитър заедно. От острова пътувахме директно за Майами, като от Майами, там бяхме 3 дни, си бяхме запазили предварително круиз с Royal of the Caribbean до Бахамите. И той не беше много скъп, беше 400 долара за 5 вечери на кораба, като ти включва абсолютно всичко. Имаше отделни екскурзии, слизаше се на различни острови през деня. Беше уникално преживяване. В Майами се потопихме в Атлантическия океан. Там въздуха, между другото, е много тежък и влажен. Още с кацането имаше някаква буря, след 10 минути 15 обаче всичко отихна и пекна едно слънце, така всеки ден от нашия престой. След като слязохме от круиза, бяхме още за една вечер в Майами и на другия ден пътувахме за Лос-Анджелес, от единия край на САЩ до другия край на САЩ, общо взето, но там много ни хареса също. Видяхме Долби Театър, Беверли Хилс, Алеята на славата, нали, Холивуд. Санта Моника най-много, между другото, му хареса в Лос-Анджелес. След Лос-Анджелес трансфера ни за България беше през Париж. Там с помощта на агенцията Cool Travel си бяхме сменили полета за 3 дни по-късно, за да можем да си прекараме 2 дни в Париж. Там, между другото, се опитаха да ни ограбят още на слизане от самолета. Бъдете внимателни, чудите и дали подаването на документите за зелена карта влияе на одобрението ви за виза. Аз след първото си лято в Америка бях подала документи за зелена карта на есен, като се върнах, при което второто ми интервю за виза беше март. Предполагам, че те имат достъп до
тази информация, при което ми дадоха отново виза, за да замина втори път. И това, че съм подала документи за зелена карта, на мен лично не ми попречи да замина за втори път. Надявам се да това видео да ви е било полезно. Ако съм пропуснала нещо да кажа, не се колебайте да ми пишете отдолу в коментарите. Ще се радвам да ви отговоря. Чао! Това е от мен за сега и до скоро!